Известният в България с ролите си в култови филми като Командо, Терминатор и Хищникът Арнолд Шварценегер пристигна у нас малко след 17 часа и видимо се зарадва на топлото посрещане на десетките фенове, които го чакаха от часове. Вълнувате ли се, че сте тук? Много се радвам, че съм тук. Нямам търпение да разгледам прекрасната ви страна. Ще бъда тук само 4 дни, за да се снимам във филма. Чувал съм прекрасни неща за България. За първи път съм тук и очаквам с огромно нетърпение това, което предстои. Благодаря ви, че сте тук. Въпреки плътния кордон на охраната, бившият губернатор на Калифорния допусна феновете до себе си и дори раздаде автографи. Снимките на продължението на Непобедимите вече тече с пълна сила в студията на Ню Бояна, а някои от сцените с Арнолд ще бъдат заснети в Пловдив. Звездата пристигна у нас с частен полет от Мадрид. Мистер Олимпия беше в компанията на шефа на Федерацията по културизъм Александър Сталийски, с когото в петък вечеряха в луксозен испански ресторант. По-рано през деня на ВИПа на летище София пристигнаха и Чък Норис и Джейсън Стейтъм. Актьорите обаче категорично отказаха да отговарят на журналистически въпроси. Стейтъм, който в момента е на върха на кариерата си, каза единствено здравейте на събралите се журналисти, преди да отпътува към луксозен столичен хотел.